Здравейте, уважаеми! Отново сме в Импресио. Дирбеге, зад пулта е Тед Георгиев. Днес съм поканил не кой да е, а един актьор, който е номиниран за водеща мъжка роля за наградите ИКАР 2026 за ролята на Леоне в спектакъла на Народен театър Иван Вазов Глен Баеви. Пламен Димов. Привет, благодаря за поканата. Здрасти, Пламен, много ти благодаря, че успя да дойдеш при мен да ми гостуваш. От много време искам да те видя. Тук е момента и да благодарим и на Никол, пиарката на Народния театър. Тя също спомогна за твоята визита при мен. Как си? Ами благодаря. Добре, в добър период. Добър период. Да. Как да не си добър период, човек? Аз, преди да дойдеш, понеже съм те гледал преди Глен Баеви, бях гледал Пламен Марков много отдавна, може бях 7-8 години в едно представление. Пламен Марков вика. Виж какво става с опси. Пламен Димов, разбира. Не знам, защо Пламен. Нищо това няма го махаме, стана за Да, това е яко. Пламен Димов го гледах преди 7-8 години в едно представление и беше едно такова, точно малко, току-що завършило едно така момче. Кое е това представление? В Народния беше, мисля, че на Сароян или Бърк имаше, забравих името, беше много отдавна човек. Едно с един тигър. Да, точно, 8 и 10 години ли беше? Да, то беше при 8-10 години. То се игра 3 пъти това. Една част на един път бях, не знам как. Как е възможно, брат? Това първият път, когато те гледам на сцена. Си казвам, това момче е много симпатично, ама ще така не ми направи впечатление и така минаха много години, не те бях гледал, признавам, само на малкия екран. И отивам, бам, Глен Баеви премиерата. Ани Пападопол ми гостува тук преди време, си говорихме за това представление също. И така тръгва работата, аз на премиерното бях на първото. И така първите 5-6-7 минути ще казвам, как ще го изкарам 3 часа, малко ми се вижда, че ще е много зор. И извън ще почнаха някакви сцени брутални, особено от твоята с Динката накрая, преди началото на второ действие, когато беше на тракта, беше между баща и си някаква страховита история. И преди това също, изобщо, и казвам, Пламен Димов взима той и кара отма въобще. Не, че това е толкова важно, но наистина правиш някаква зверска роля, човек, поздравления, 3 часа си на сцената и от до просто изиграваш всичко в това нещо. Как така се разви? Как стигна до тук? Цялата история накратко да... Накратко? Ами са 10 години. Освен това искам да кажа, че той играе в повече от 10 представления в момента в Народния театър, което мисля, че абсолютно красноречиво. Да. 13 мисля, че днес ги гледах. Боже, той е навсякъде. Не съм най-играещия, представяш. Така ли? Да, има момчета, дето играят по 16-17, дето... Както е. По стечение на обстоятелствата, набързо се случи след академията, заминах за Франция за 2 години, като се прибрах, отидох в Пловдив, репетирах с Веселка Кунчева, след това тя трябваше да поставя в Народния, с последното изкушение, поставихме го, то беше така не най-блестящото ни съчетание заедно. Това в Пловдив още се играе, докато това тук не се получи много, но така и двамата сме си го казали и продължаваме напред, добри взаимоотношения, всичко ни е супер. Браво. И оттам нататък ме поканиха в Народния и слава богу попаднах в една добра среда между свестни млади хора и по-опитни колеги, които искат някакси да предадат и да помогнат на така да се каже, идващите. Точно така. Тази взаимоприемственост е много важна в този занаят. Не е да... От кой най-много така вземаш някакъв спомен от по-големите колеги? Едно от първите ми представления беше с господин Марин Янев. И мисля, че първите ми репетиции след последното изкушение бяха с Краси Спасов и с Марин Янев. Там имаше и други колеги, но някакси ние бяхме баща и син в това представление. Горки, сериозен автор. И работата с тези две фигури, господин Спасов и Марин Янев, бяха една много така стабилна стъпка, в която започнах вече да мисля много повече, да мисля за какво аз работя. Какъв е смисъл на моята работа. До сега да съм го правил по-скоро като хоби, до тогава го правих и вече започна леко търсене. И всеки следващ проект намирах и колеги, и режисьори, и текстове, които да ме бутат, да си намирам нещо вътре в тях, да ме провокира. И ми става все по-интересно, честно казано. А какво прави във Франция, да те върне малко 2 години? Заминах там след академията да... Не си занимавал с актьорска работа? Не, заминах... Да видиш свят малко. Така да го кажем, да.
Добре, пак всяко нещо е полезно. Всяко Аз мисля, че пътуване всеки, аз това съм казал неведнъж на приятели, като стана шеф на света, единството, което ще наредя с закон, е всеки човек, като си навърши висшето образование, задължително една година да пообикаля някъде, извън България. Да, много е полезно. Аз това съветвам моите дечолига и приятели с деца и не само. Бригада ли ще е? Такова като твоя, такъв вояж ли? Нещо да има, да излезеш, да видиш малко свят, да се просто сам да се оправиш този живот, нали, не да се да чакаш на мама и тате. Това много... такъв един житейски опит ти дава, който много помага за после. Да, и някакси откъсването от средата много те зарежда после, като се върнеш и не си от това колело, дето примерно тук при нас, както е в надпис, завършваш и то си се стеснява все повече с времето коловоза и после в някой театър Да, разбирам. Малко откъсване помага да отлепиш. И да, отваряш така малко мирогледа, съзнанието съвсем по друг начин. Кажи сега за ролята на Леоне. Пак да кажем, имаш номинация за водеща мъжка роля в Икарите. Ще видим 27 март, Деня на театъра е така церемонията. Как се подготви Ивица Булян? Разкажи нещо интересно по време на репетициите. Ани те похвали, че още на първата седмица си знал целият текст, който беше брутално много. Пак да кажем, 3 часа ти не излезе от тази сцена. Как става тази работа? Сега, в основата на тази работа седи този човек Ивица Булян. Той се оказа някаква много сериозна фигура. Как да не? Да, наистина. Аз не знаех нищо за него. Нали, прочетох там, имаше кастинг вътре в театъра и на този кастинг се явявахме всички и видях в Google какво ще той е правил. Нали, представлението му се играят в цяла Европа, в Ню Йорк. Нали, работещ режисьор с сериозни признания от награди. Не помня в игра беше. Има някакво не много, наистина от големите водещи имена в европейския, не само театър. Да, и аз се отидох на кастинг и видях един човек, който аз на този кастинг му задах повече въпроси, аз колкото той на мен. И ние си говорихме около 40 минути, той ми разказваше за себе си, вика той, аз бях директор на театър 8 години, викам ти си луд. И той вика, да, верно съм луд. След това ходих на психотерапевт не знам колко време и си заговорихме в тази посока и той също се оказа човек, който супер много се вълнува от психоанализа. И после като започнахме работата върху текста, ние имахме месец и половина да го направим това представление и първите 2 седмици си направихме класически действен анализ на една пиеса и този човек по едно време стои го гледам, първо начинът по който той работеше, не е той да ни обяснява тук ще направим това, тук ще направим това, а ни задаваше въпроси през цялото време. Това защо е така, това защо е така. И, нали, идеята на цялото нещо, ти да започнеш да го мислиш, да се ангажираш с това нещо, не да чакаш ти дойде репликата и след това да се включиш. Какви упражнения сте правили? Жестоки упражнения правихме, но най-впечатляващо за мен беше първия период и тогава съзнах, че този човек всъщност е доста по-подготвен, отколкото аз си представям. И начинът по който винаги мога да разбереш, когато един човек те гледа и той все едно ти гледа малко главоблъсканицата, знае отговор, но те чака ти да стигнеш до него. И през цялото време имам чувството, че говорех с човек, който очите му не са като скенер, ами са като ядрено-магнитен резонанс за човека. И той накрая на репетицията на маса ми каза на всичките, каза, вижте, аз вече прекарах 2 седмици с вас. Чувам ви как говорите, знам достатъчно неща за вас. Нали, представя си. Затова от сега нататък нашите упражнения ще са следните. Ние ще се опитаме да махнем абсолютно всичко театрално, от към жестове, от към гласове, от към от към изкуствена игра, която се оказа, че ние имаме жестоко внедрена всички актьори и правихме през цялото време упражнения от типа на нещо коренно различно от самата сцена. Дори и физически упражнения. С Дарко сме минавали сцените си с борба, такова ММА и бориш се и през цялото време върви текст. Минавали сме ги с затворени очи, с всякакви игри на доверие. И през цялото време този човек не постави нищо. Накрая ни каза, добре, това тук, нали, просто стойте в това пространство, защото имам чувство, че когато сте по-близо, макар и да ви се струва, че сте на голяма сцена и е дребно, когато контактът между вас е по-силен и е по-постоянен, тогава неизменно стига до публиката. И това се надявам да е вярно. Още не съм сигурен дали е така, но гледам да се придържам към това, което той ми е говорил, защото се оказа, че представлението се харесва на хората и работи някакси. Много любопитна среща беше този човек. Аз май много говоря.
Не, много интересно. Мен поне ми е много интересно. Мисля, че на зрителите ще бъде интересно, защото така, адмирации към шефа на Народния театър и към, нали, че изобщо тази политика води, че идват много класни режисьори от цял свят и в България и поставят с вас. И вие като трупата на Народния театър, мисля, че сте големи късметли да се докоснете до такива категорично. хора. И с Джон Малкович ще работи, нали така? Да, на мен от тези до него. чужденци ми се случи, имах късмет да работя с Ивица, с Джон Малкович и с Робърт Уилсън. Три коренно различни подхода, три коренно, нали, различни фигури въобще в театъра, в киното, в... Това е жестоко. Всеки може да си вземеш по нещо. Всеки къдеш по много. И с Сани, докато сме в академията, дори си беседахме колко би било интересно всяка година да си преразличен преподавател, от всеки да вземеш, да не си 4 години само по един, да вземеш един от този и след това, нали, което ти трябва да можеш да го използваш и да си обогатиш арсенал от изразни средства. Това е наистина безценно. Ти си работил с един от най-добрите и български режисьори, Диана Добрева, Марев Куркински, Явро Гърдев, Галин Стоев, това... Ивайло Христов. Да, все имена, които са... световни? Абсолютно световни. Наистина си е късмет да попаднеш. Много е хубаво и е важно за пътя на един млад актьор да попадне в добра среда. Аз имам този късмет и все още го имам и му се наслаждавам и го използвам, защото осъзнавам, че това не е нещо, което е дадено. Абсолютно. И трябва ние да се възползваме максимално от това. Много хубаво впечатление ми направи, когато те гледах на премиерата. Твоята пластика изобщо се личи, че много си бачкал и върху говора, и върху езика на тялото. Много добре се пласираше на сцената, много добре се движеше, много добре си разпределяше енергията и от към актьорска игра, от към пластика, и от към физика, към всичко. Как работиш върху тези неща? Разкажи малко така, твоята актьорска подготовка върху ролята. Много ме впечатли това. Специално за тази, през цялото време мисля само за едно, защото аз имам такива тикове постоянно по принцип да ръкомахам и през цялото време мисля само за това как трябва да ми тежи назад тялото. И колкото повече ми се отпуска тялото от тук специално в този спектакъл, толкова някакси имам една концентрация в това, което говоря. И като не си използвам ръцете, всичко някакси е в човека отсреща. И от това вече движенията и така нататък, там има само едно нещо, което някакси от една репетиция тръгна и аз го оставих, че супер много ме болеше главата на една репетиция. И то ме болеше, тук имах кръвно ли, какво се казва тук, като те боли. Така се казва, не? Тук е кръвно. Да. И това го оставих някакси, и то си остана. И това е единственото, което съм мислил, нали, чисто физически как. Явно и тези упражнения с Ивица се оказа някакво влияние и така сте им дали някакви повече богатство да експериментираш ролята, защото тя е много голяма, много дълга. Аз много дълго години пренебрегвам това нещо, защото все едно много хора са ми казвали от учителите ми, че нали, жеста е театър, аз това нещо го пренебрегвам. Някакси, защото се концентрирам в други неща, не знайно как така това го изолирам. Но тук много си мисля, защото тук буквално като е по-изчистено и един жест може да значи много в това представление и мисля, че имам страшно много работа върху това да изчистя от другите представления по този начин присъствието на сцената. Да, това е любопитно. Какво би посъветвал младежите, които сега завършват академията, които те първа им предстои така да тръгнат по трънливия път на актьора, защото знаем сега много актьори излизат всяка година, не всеки може да се реализира, да се пласира, въпрос на шанс, на късмет, нали, много неща са. Какво би казал на тези, които сега завършват тази година? Да четат много, какво ще ми кажа. Аз не четох много и това трябваше трябваше по този как се казва, бачкаторския път да стигна до някакви неща, където хората, дето са чели от моя випуск или моя клас, те ми говориха преди години, ама аз не мога да се сета, братче. Много трябва да се чете, да се слуша музика, да се гледа филми. Това багаж, дето постоянно говорят всички професори, да се трупа, защото това натрупването няма как да го наваксаш с един репетиционен процес. Трудно е. Това са наистина години натрупвания, не стават за няколко месеца. И вече там не знам какво се говори на моите. Много дълго време отнема на един актьор, според мен, да разбере, че в театъра не е той протагониста. Ами по всяка вероятност по-скоро е режисьора. И ти си инструмент на режисьора. Дали ти си добре избран инструмент и дали той знае как да работи с тебе, вече е съвсем друго нещо. Нали, има моменти, в които инструментът ще свърши работата, но ти не си механика или строител, или как да го наречем. Да, разбрахте. Какво най-много взе от професора от академията?
така имаш някакъв по-ярък спомен, нещо, което много те е впечатлило и така ти се запаметило и така ти помага и до днес в тези тежки роли, които напоследък играеш. Ами има няколко фрази, дето никога си ги повтарям. Нали, едното е това свързано с което казах преди малко с натрупванията. Той много ми казваше това, че количествените натрупвания водят до качествени изменения. И другото е, вижте, повечко кръв в репетициите, повечко пот в репетициите, по-малко кръв в боя. Точно така. Да. Друго дет ни каже, ще прави каквото трябва, пък да става каквото ще. Да, и това са. И вече, нали, това са ни три основни неща, дето постоянно си ги, като ми дойде нещо, се сещам, че той ми ги е казвал. А иначе, като, честно казано, аз имам усещането, че като човек повече съм взел от него, отколкото като учител, защото може би сега по-бих бил адекватен на това, което ми е преподавал тогава. Защото тогава аз много бях вятърничев. Такъв, не. На 20 си бил тогава. Значи сега си много голям, да пак около 35 си, нали, което си 35, да. Супер зряла възраст. Имал ли си скоро среща с него по работа? Било то на снимачната площадка в... Ови не, професора, мисля, че е време. Това беше покана от ученик към учител. Ами не се знае, аз си говорих с Ванката Бърнах преди известно време, пак по този повод в тази линия и рано или късно пътищата, така ти пожелавам пак да ви се съберат. И да... Много се надявам, защото е безценен човек, учител и партньор, защото ние имахме щастието да снимаме заедно в един филм на професор Дилгеров. И друго си е едно такова плътно същество да те погледне в очите по време на дубъл, нали, съвсем друга работа е. Да, наистина е голяма работа. Добре, Пламене, така аз съм те гледал и на телевизионния екран и там имаш така силни изяви. Последно в отдел издирване така много впечатли. Сега работиш върху нов проект, който тръгва съвсем скоро от март месец по BTV, може да го кажем съвсем открито. Новия български сериал Вяра, надежда и любов. Там имаше една от главните роли. Разкажи малко за него, как попадна там, имаше ли кастинг, малко за ролята, ако може да издадеш преди да започне. Кастинг, разбира се. Отидох на кастинг. И това, което за ролята си, която ме поканиха, това, което ме привлече, че той е адвокат, който има така светла и не толкова светла страна, което на мен ме привлече, защото тази игра между с много лица, нали, нещо интересно за всеки актьор да го проведе, особено в дълъг процес, какъвто е този, около 40 епизода този сериал. Добре. Да. Става въпрос за 90-те години, болница и покрай болницата има и така криминална линия и моят персонаж, за мое щастие, е замесен и в двете. Така. Да. Има много персонажи, много така, стараем се да е заплетено, да е интересно на хората, надявам се да се хареса. С кои колеги си партнираш там, с кои имаш повече така сцени? Боже, ти знаеш колко... Значи, няколко. По криминалната линия съм предимно с Дани Върбанов и Калян Трифонов. Покрай болницата, защото той е адвокатът на болницата, пък в същото време има един клуб, такъв малко по... За онези работи. За онези работи. Добре. Да. И такова... Мен много ми харесва, честно казвам, как са ни избрали, защото ние и тримата нямаме физиономии на мутри въобще. Не сме типични... слава Богу. Да, и някакси това, нали, в това също има някаква истина, защото не всеки, който изглежда добре с костюмчето е читав човек. Мен ми харесват тия работи. И нали, има го пак в това с мутринските истории, нали, 90-те години, тия 90 години тия митове, те едва ли не още се носят в днешния фолклор и се отразяват на днешния ни бит. Там на разпродадена ни е държавата от такива хора. Горе-долу и сега си е също, само че малко по-лъска опаковка има всичко, но... Да. Ако зачаткаме политическата тема, да знаеш, че не съм много оптимистичен по тази работа, така че ако искаш да отмина. Не, понеже аз съм така 90-тарско момче, аз съм много по-голям от теб, но си спомням тия години, каква мизерия и каква мъка беше. Хайде, тази тема, няма да я хващаме. На мен тогава ми беше 10, аз си спомням мега хубави неща, но съм усетил
мъката и мизерията, но до сега покрай сериала и покрай родителите и хора, които са минали в това, не е имало някой, който си каже, 90-те години. Макар че имаше чар в това, аз също не би казал, че беше кой знае колко тегло, но така да е своите особености на времето. С кои режисьори бачкаш там по сериала? Да ги споменем, да ги поздравим. С Роги, Станислав Тодоров. Роги Станислав се казва. Да, точно така. Аз знам, само те проверявам, Роги. Поздрави за Роги. С Роги, с Виктор Чушков и Марто Илиев. Страхотно. Екипа е супер. Да, наистина. Екипа наистина е супер, колегите ми са супер, наистина стискам палци на сериала, на мене си стискам палци. Разбира се, това е много важно и на себе не си. съм дупката в тази история. Ами ще видиме, Пламере, ще видиме. Няма си дупката, сигурен съм. Да, наистина много успех на новия сериал, който тръгва по BTV, Вяра, надежда и любов. Март месец, по някое време. Чакаме да тръгне, ще гледаме с интерес. Върху нещо друго предстои ли ти да работиш? Как са ти бъдещите творчески плани? Имам множество желания. Така. Основно свързани с театър, който аз може би прекалено много се фокусирам в театър. Трябва малко повече да обърна внимание на да обърна фокуса си към камерата. Ето ги, тук имаме 3. Да, добър ден. Искам да направя няколко неща. В процес си. В процес съм, да. Кое ще дойде първо и... Те си вика, не искам да ги споменам, защото не съм ги докарал до никъде. Като почна репетиции... Да. Добре, сега да не звучи банално, но да те попитам, как ти струва изобщо актьорската работа пред камера и на сцена, както разлика в подготовка, в присъствие, в взаимоотношения с колегите? Знаем сега, едното е с много дубли, спира се, трудно се изгражда този процес, както да кажем, нали, в Гленбави си 3 часа на сцената, нали, там пък е съвсем различно, другаде може да си с така пистолетна роля, да влезеш за 2-3 минути и да избухнеш залата и тя да избухне в аплодисменти, след това излизаш. След половин час пак влизаш, нали, съвсем друго е. Пред камерата пък е трето. Как го виждаш това? Как подготовка, концентрация? Има ли разлика? Концентрацията е нещо, да се тренира с времето. Аз много... някакво мое си обяснение имам за начин на работа. Когато е пред камера, си я представям линейна работа. В смисъл, че всичките компоненти, текста, репетицията, партньора, идеята ти, въобще, всичко това трябва да го събереш в един момент на едно място за 1, 5 или 10 дубла, зависимо, и това трябва да го задържиш и той изчезва. Край. Тая линия повече никога няма. И затова е много важно тая работа да е концентрирана в точния момент. Докато другото е по-скоро спираловидна работа, театралната история, защото тя всеки път го има този път, всеки път тръгва от начало, но то наистина трябва да го извървиш този път. Не спира. Да. Вече много започвам да се замислим за това, което гледам по подкасти и по рилчета, това, което ми излиза за актьорите, които говорят to be present, просто да си там, нали, да присъстваш. Какво значи това в актьорското пред камера? Не означава да играеш нещо, не означава да си намислил, нали, има всякакви начини на работа, но това много ме впечатлява, защото е много трудно. Се оказа, нали, дето говорят да присъстваш на сцена, да не играеш нищо, да си там, да съществото ти да е отворено към това, което ти казва. Нали, има актьори, които даже казват, че не си учат и текста. Аз не съм от тях, ама това ми е много интересен тип на работа. Просто система. Да си подготвиш, така да си отвориш сетивата и да знаеш, че такъв да е диалога и с режисьора, че просто да се пуснеш в този процес. Това е нещо, което никога не съм опитвал и бих. За кино има много така големи световни примери за това, което ти казваш, да се потопиш, но за да стигнеш до това потапяне ти преди това трябва бая си натрупал като подготовка. Аз така мисля. Като Даниел Дей-Луис, да ги изреждам големите в световното кино, които жертват месеци, години от животите си да влязат в тази роля, живеят по затвори, като кошари, като не знам какво. Наистина за той да стане максимално до това. И тогава, което идва момент, в който ти казваш, да се пуснеш. Да си ти трябва да се подготвиш за това, трябва да имаш натрупвания, да поживееш в този. Да стане част от тебе това нещо. Абсолютно. Защото сега има моменти, в които аз отивам сутринта в 6 часа сяда на снимки, после минавам през
репетиция или нещо такова. После имам въртене на представлението, де че го играя вечерта. Отивам на въртене, понякога се случва и след представлението да отида на снимки. И ми сега, честно казвам, не мога да кажа, че и което и да е от тия неща да се свърши през този ден, съм го свършил като хората. Нещо изостанало. Със сигурност. Няма как. И с удоволствие някой ден бих се впуснал в този експеримент, който ние не играем по този начин тук, нали, не ни е такава системата, но да направиш едно представление, да го изиграеш 2 седмици или 1 месец всеки ден, бам, приключва. И съм много ми е любопитно какво става в главата ти на първата седмица, на третата седмица, доколко това нещо можеш да го задържиш, да ти е интересно, нали, да е всеки път да е наистина. Хубавото на тази професия, че става все по-интересна с времето. Разбираш, че все по-малко знаеш. Ами сложно е, аз тук това ще те питам, мислиш ли, че сега няма как навлиза това с зверска сила, изкуствен интелект? Мислиш, че това може да го каже някакво влияние върху актьорската работа? Да, мисля. Мисля, че ще има и такова преживяване. Мисля, че ще има хора, които много ще теглят към олдскул театър, без никаква картинка, без нищо, просто да видят истински човешки взаимоотношения. Но мисля, че несъмнено по всякакъв начин AI може и би помогнал за спектакъл, ако се прави. Защото актьора може да участва в интимен разговор и пак да е театър, може да участва и в спектакъл. Да. Така че не изключваме едното и другото. Просто ще има театри за всеки. Да, за всеки вкус. Добре, да те питам. Идеме. Бил си на 2 кастинга. Така, най-искрено ти го пожелавам. За голяма главна роля за игрален филм. Страхотно, световно нещо. Взимате и за главна роля в театрална постановка. Обаче и двете се работят по същото време. Трябва да избереш едно от двете. Кое би избрал и защо? Толкова много неизвестни има в това. Да, ами така да е без много подробно. Сигурно филма ще избера. Игралния филм. Сигурно филма ще избера, да. И като избера филма, след това, защото ще стана мега хитачка вате. И след това ще му кажа на този дет ме поканил. Виж, сега е удобен момент да го направим. Свършихме снимките, давай да почваме да го правим и гледай какво става Бродвей. Много ме кеф, че имаш самочувствие, това е много важно. Това беше абсолютно самоирония. Да, видях, но по принцип човек трябва да се уважава себе си, труда си и да се надъхва сам понякога, защото има нужда и това много помага, особено като дойдат малко по-теглите моменти, не само и на сцената и в живота, защото не всичко е сцена. Тъй като казахме, не всичко е сцена, какво става вкъщи, как се ради, как е Радина? Прекрасна. Добре се разбирате, как е върви нейната кариера, следа и нея? Не, добре. Върви... Ще покани нея. Покания. Как се разбирате вкъщи? Двама актьори има ли екшън? Уви, има си съвсем нормален живот. Да, интересно. Ние си играем достатъчно по театъра и насам натам, така че няма какво да играем на един на друг вкъщи. Много викаш на време. За какво? Да, няма смисъл. Ние имаме достатъчно къде да си избиваме театралността. Специално да поздравим Радина Карджилова, прекрасна актриса и моя така близка. Надявам се скоро и тя да ми гостува, да си поприказвам и за нейните роли, за нейния път. За Стоян да те питам за твоя Содур, твоя син. Той сега първи клас ли ще става или вече е? Той е на 5. На 5 има време, значи на 5. Как с него се разбирате, на каквото учи този Содур? Синът ми е доста любознателен. Аз го гледам с много любов, но го гледам и като социален експеримент. Как, нали, аз съм го виждал от такъв и как се развива и как ума му почва да набъбва и все повече неща са ми интересни. Той тия деца, дето успява да те изуми не с бисери, ами с толкова понякога такава логика вади за нещата и той вярна логика и намира причина защо нещо се случва, му търси причината, която ме изумява за 5 годишно дете. Да, уникални са те малки същества и ако за ми ги подцениш, веднага ти казва, чакай малко, всичко ми е ясно. Да, много е. Честно казвам, добре, че той осмисля всичко. Остава ли ти време за него? Остава ми, да. Това е много важно. Опитвам се да... Да, знам, че си много зет, затова те питам, че няма желание, но все пак актьорската работа е много ангажираща. С майка му го гледаме по-равно, разбираме се и... Тя много ми помага като го гледа, аз от това тя е заета го гледам, нали, всичко е човешко някакси. Това е много важно, да има взаимоотношения и всичко да продължава напред. Добре, Пламен, ето като ти е близкия, както вече ти казах, покани, моля те, всички зрители на всички твои постановки и представления, които играеш, не по дни часове, защото са много, но поне да кажеш в какво играеш, да ги поканим. Аз в кой? Да, пък в народа. Да знаят, да видят хората, да дойдат, да гледат Освен Гленбаеви. Кажи си постановките, ще можеш, много са, но докъдето можеш.
Ами, драги зрители, гледайте Вяра, надежда, любов по BTV. Точно. Също така заповядайте в Народен театър Иван Вазов на Глембаеви, Розенкранц и Гилденстерн, Венецианския търговец, Хага, Двубой. Пет са добре за начало. Да, има още. Ще си видите програмата на Народния театър. Народа на Вазов е много хубаво представление. Да. Фейте, мисля, че... Кои фей? Или не, бъркам името. Фиеста. Фиеста. Фиеста е много хубаво представление, ама имаме бремен Не го играете в дама, момента. Добре. която в момента има по-важни неща. Добре. Ами много са постановките. Глембаева е последното нещо. Страхотна роля прави Пламен Димов. 3 часа е на сцената. Страхотно партниране с Динката, с Дарко, с Ани Пападопо. Изобщо гледайте. С Теодора. С Теодора Духовникова, разбира се, прави някаква страшна роля там. Имаш късмет с такива колеги да играеш. Оттам тръгна разговора. Въпросът е къде попадаш и някакси да гониш смисъл в цялата работа. Колегите ще ти помагат винаги, ако не правиш някакви глупости. Добре, беше ми много приятно. Пламен Димов на гости в Импресио. Може да видите цялото интервю и в YouTube канала ни. Това беше за днес от нас. Много благодаря. Чао! Чао!